Така, както казахме вече, на основата на пептидите са създадени и разработени пептидни биорегулатори цитамини. Ето виждаме ги тук на картинката. Това представляват 17 различни пептидни биорегулатора от натурален происход, които нормализират и поддържат дейността на органите и системите в организма, което в крайна сметка осигурява здраве, осигурява активно дълголетие на човека. Цитамините и история на създаване на цитамините. Запазване на здравето и максималната продължителност на живота на човека в съвременни условия е основна задача и основно направление на медицината, като отчитаме този факт, че биологичният ресурс на нашия организъм е разчетен да живее порядъка до 110-120 години. Обаче тук виждаме на тая схема, че съвокупност от фактори като външна среда, лоша вода, лошо и неправилно хранене съкращават живота с 30-45 години. Ето тук виждаме как тези вредни фактори, като допълнително даже стрес, екология, радиоизлъчвания, радиационни излъчвания, така нататък, съкращават нашия живот. И тук виждаме на тая схема как продължителността на живота представлява 70-75 години и една трета част, ето ги, тия 30-45 години от нашия живот не се използват. Така че заложените ни в организма възможности да живеем до 110-120 години, ние не ги използваме именно поради редица такива фактори. И този резерв остава неизползван от 30-45 години резерв. Руските учени от Военна медицинска академия, от Института по биорегулация и генетология в 80-те години на миналия век, на основата на теорията на регулаторните пептиди, са разработили нов клас средства, пептидни биорегулатори цитамини. Както казахме, на основата на пептидите, това са тези вещества, молекули, които се състоят от аминокиселини, съединени в верига от пептидни връзки. В организма пептидите регулират вътреклетъчните процеси. Снижаването обаче на синтеза на пептидите с възрастта, с заболяване и така нататък ускорява износването на тъканите и процеса на стареене. Ето тук виждаме една спирала. Това е така наречената двойна спирала на ДНК, която е открита от Отсън и Крик през 1953 година, за което си откритие те получават Нобелова награда. Какво виждаме тук? ДНК съществува като две единични вериги, увити една около друга и така образуват двойната спирала. Захарофосфатна част на молекулата образува един скелет, който е разположен от външната част на двойната спирала. А азотните бази, които са плоски структури, сочат навътре към центъра на спиралата и са разположени една над друга, формирайки сили на взаимодействие помежду си. Двойната спирала на ДНК е дясно въртящ се спирален полимер от нуклеинови киселини, който се поддържа свързан от нуклеотидите, групирани по двойки. Една извивка на спиралата съдържа 10 нуклеотидни бази. Последователността на нуклеотидните бази в двойната спирала заедно с генът определят първичната структура на белтъците. През 1993 година японци
с микроскоп от 300 хилядно увеличение още веднъж потвърждават за наличието на тази двойна спирала, потвърждават и факта, че науката за белтъците е основата на живота. Нашия живот се състои именно на основата на белтъците. Може много да се говори за тая спирала, няма как, пак казвам, няма да се спираме подробно на нея, така че минаваме по-нататък. Така, както казахме вече, по-специално разработена технология на производство на цитамините, които са извлечени от органи и тъкани на животни, се отделят пептиди, които притежават тъканно специфично действие, които пептиди са способни да възстановяват, по-точно да нормализират на оптимално ниво метаболизма на основните органи и тъкани. Установено е, че ДНК нуклепротеиновите комплекси на цитамините са хомологични за повредените ДНК конкретни тъкани на човешкия организъм. По състав цитамините са биологично активни добавки от натурален происход. Съдържат къси белтъчни молекули, пептиди, нуклеинови киселини, микроелементи и витамини, представени в леко усвояема форма, което определя тяхната висока физиологична ценност за организма на човека. Значи, те, както казахме тук, комплексно, микроелементи, макроелементи, витамини и така нататък, вещества, които са в лесно усвояема форма, които се намират в конкретния орган. Например, извлечени пептиди от, да речем, черния дроб, те съдържат точното определено количество витамини, минерали, микроелементи, които са нужни и необходими за този орган. Например, както казахме за черния дроб. И те извлечени от черния дроб на здраво младо теле, те носят пълната информация и пълния състав на всички тези витамини и микроелементи и минерали, които са необходими и са нужни за нашия черен дроб. Значи тук не идва въпроса, че ние добавяме. Да, ние можем да добавяме допълнително в нашия организъм, чрез хранителни добавки и така нататък, разни витамини, минерали, макроелементи, но тук става дума, че те попадат именно в тази форма, именно в това количество, което е нужно и е необходимо за черния дроб, в този състав. Така че това е много важно и трябва да се запомни. Така, минаваме към пътя на цитамините. Техният път в организма. Установено е, доказано е, че освояването на нуклепротеините става в тънкото черво на повърхността на епителя. Чрез два метода. Чрез ендоцитоза, което значи проникване на пептидите вътре в клетката чрез мембраната, и втория метод трансцитоза, което значи прехвърляне на заловената клетка чрез ендоцитозата на пептидите в извънклетъчната среда, където после се захваща с други клетки. Второто важно нещо е, което трябва да отбележим за цитамините, че попадайки вътре в стомаха, така да се каже, цитамините не се разграждат, тъй като те са покрити с чревно разтворима обвивка. Това е много важно, което трябва да се запомни,
че не може да се разпаднат и да се разрушат, а напротив, те ще попаднат точно в конкретния орган, за който са предназначени. И следващото важно нещо е, че белтъчните молекули имат особен участък, така наречения транспортен код, който направлява молекулата към определените клетки, а също така и управлява нейната локализация в клетката. Значи, казано по-просто, този транспортен код я направлява към точно определения орган, за който е предназначен този пептид. Например, да вземем черен дроб. Значи, пептидите, взети от черния дроб на младо здраво теле, попадат в организма на човека и ще попаднат точно в черния дроб в нашия организъм, в човешкия организъм. Тъй като този транспортен код ще ги закара точно там. Те няма да отидат нито в сърцето, нито в белия дроб, никъде на друго място, защото те са точно пептиди, насочени за черния дроб. Това са чернотромни пептиди. По този начин цитамините постъпват в органите, за които те са специфични, така да се каже. Преодолявайки тъканата бариера, където нуклеопротеиновият комплекс без изменение, без разрушение, без никакво изменение се вгражда в митохондриалната структура на клетката или направо в клетъчното ядро. И така, сега ще минем малко по-подробно и общо какво представляват пептидните биорегулатори цитамини. Ще разкажем малко по-подробно за тях. И така, какво представляват пептидните биорегулатори, които са получили наименованието цитамини? Как те работят и какво да очакваме от тях? Биорегулатори – това са вещества, които регулират биологичните функции. Регулаторите в човешкия организъм са много. На първо място това са хормоните. Известно е, че това са специални вещества, които оказват влияние върху функцията на отделните органи, тъкани и органите мишени, както е прието да ги наричаме. При това ефектът от един или друг хормон на различни органи и тъкани може да доведе до най-различни и понякога противоречиви последици. Това е било първото нещо, с което се е сблъскала медицината, когато започва да изучава функциите на нашия организъм, и то поставя началото на развитието на биомедицинските познания. Следващата стъпка в разбирането на механизма на биорегулацията в средата на 70-те години е станало откритието, че хормоните изпълняват функциите си чрез много малък брой съвършенно еднакви молекули. Оказва се, че всичко до това голямо количество различни видове хормони използват едни и същи посредници вътре в самите тъкани. И така те са получили наименованието медини. В хода на по-нататъчните проучвания, когато биохимията вече е владеяла значителен арсенал от тънки методи, които са позволили да се извлекат особено чисти микрофракции вещества, е станало ясно, че многообразието на клетките в организма ни се определя от генетична информация, която е първоначално заложена
в оплодената яйцеклетка. Но пренасенето на тази информация се определяла от много малки по размер молекули, наричани пептиди, които управляват изпълнението на тази генетична програма. По-просто да си представим нашата генетична информация, записана на някаква магнитна лента, подобна на ДНК молекула, то тя, приемаме примерно, че тя е разделена на определени информационни логически участъци, наречени гени. Последователността на гените в ДНК молекулата включва синтез на белтъчини, които изпълняват различни функции в организма. Те могат да бъдат катализатори от биохимични реакции, които могат да действат като рецептори за връзка с клетките на околната среда и така нататък, за да се изпълняват различни функции в организма. Четене на генетичната информация за класовете на белтъчините всеки път става с много малки участъци от нашата магнитна лента. Ако тази област, тази част в магнитната лента е блокирана или е разрушена, то четене на информация няма. Следователно клетката не получава информация, не синтезира определен клас белтъчини и се получава така наречено потискане, супресия. Ако този участък е нормално открит, то тогава започва нормален процес в синтеза на белтъчините с помощта на ензимите. Значи нарушена магнитна лента, нарушен участък, нямаме информация, не може да става процеса. Ако този участък е нормално открит, ако не е повреден, то тогава започва нормалният процес на синтеза на белтъчините. Управлението на този процес се осъществява с помощта на специални белтъчини, пептиди, за които вече говорихме, които регулират функционирането на клетъчната популация. Въпреки че тези белтъчини са били известни отдавна, още даже от средата на 70-те години, то практическото им приложение е било отложено с цели почти 20 години. В лабораторни условия с помощта на някои класове пептиди, пептидни биорегулатори, се е оказало възможно да се направят невероятни неща с културата на клетката инвитро. Но когато те влязат в организма на животни или на човека, попадайки в тъканната течност или лимфите, те губили своята активност. Въпреки това, учените били въодушевени от възможността за регулиране на генома, което позволило да се решат много задачи. Възстановяването дори на безнадежно повредени органи, проблеми в онкологията, имунодефицита и така нататък. Няколко десетилетия са отишли на разработка на достатъчно надежни продукти, позволяващи да се осъществи задачата на биологичната регулация с помощта на използване на регулаторни пептиди, които могат да бъдат доставени до тъканните мишени без риск за имунната система на човека и без чувствителност и други странични ефекти.
Какво представляват цетамините във формата, в която те съществуват? Това са специален вид екстракти, извлечени от тъканите на определени органи на животни, както вече го казахме. Но как този препарат работи в човешкия организъм? В ядрото на клетката се намира много сложен комплекс. Той се нарича хроматин. В него се намира ДНК, опакована и структурирана по определен начин. В хроматина могат да се намерят всички елементи от таблицата на Менделеев под формата на иони. Полизахариди, белтачини, включително и ДНК. Определени места в нея заемат и регулаторните пептиди. С помощта на отработени през годините технологии от клетките се извличат участъци, именно регулаторни ДНК участъци, т.е. отрязък, на който се намира пептид, белтъчен регулатор. При което отделение белтък не е в чиста форма, а в комплекс с регулаторен участък на ДНК. Това помага да се реши първия проблем – продължителността на запазване на биологичната активност на регулатора. Факт е, че такъв комплекс ДНК плюс белтък се явява като екраниран, като защитен. Благодарение на наличието на остатък от нуклеинови киселини, ДНК комплекса е слабо уязвим към ензими, които са агресивни по принцип по отношение на белтъчините. От друга страна, наличието на белтък, пептид, в този комплекс защитава краткия участък на нуклеиновата киселина и нуклеазната активност. В резултат на което този сложен комплекс е в състояние дълго да се съхрани. Но пептидният биорегулатор сам по себе си е молекула. Не много голяма. Както по правило тя съдържа 27-28 аминокиселини. Някои пептиди даже въобще са с много малки. В тях всичко на всичко има 3 до 5 аминокиселини. Тъй като пептидната молекула е толкова малка, тя може лесно да проникне в клетката. Но ние имаме голяма молекула, комплекс, която е сложна, нуклеинова киселина и белтък. Но за щастие природата е създала механизъм за работа и с такива големи молекули конгломерати, както ги наричаме. Това е така наречения процес пиноцитоза, приемане на частиците. Процесът е много специфичен, активен и енергоемък. В мембранните клетки се намират така наречените рецептори. Когато на повърхността на клетката се фиксира комплекс, проистича изменение на рецептора и в него е изложена ензимна активност и той запуска специфичен биохимичен процес вътре в самата клетка. С помощта на специални ензими става разрушаване на комплекса нуклеинова киселина плюс белтък. Белтъчният регулатор е вътреклетъчен регулатор и клетката сама го направлява от цитоплазмата към ядрото. Ако към свободни места във веригата на ДНК става интегриране на регулаторния пептид, ако има свободни места във веригата на ДНК, става интегриране на регулаторния пептид в тази верига. Извинете, да. Ако няма свободни места, клетката просто ще изяде тази молекула като отлично хранително вещество.
Какво става по-нататък с тази клетка? При разработването на цитамините е бил използван много прост модел. Здравия орган се държи така, както е заложен от природата. Той изпълнява своята специфична функция в организма. Да вземем за пример процеса на черния дроб. Той произвежда компоненти на храносмилателни сокови. Жлъчката служи като антитоксичен орган. В нея става синтез на много важни вещества, включително и белтъчини. Черният дроб трябва да се поддържа самостоятелно и да поддържа собствената си безопасност. Трябва сам да се възстановява. В него трябва да проистичат процеси на замяна на повредените елементи клетки. Малите чернодробни клетки все още не притежават свойствата на зрели хепатоцитни клетки. Те не работят с пълна сила. Трябва да мине дълъг период, дълъг процес на съзряване, докато клетката придобие и събере целият спектър от белтъчини и ферменти. Черният дроб, освен изпълнението на своите макрофункции, трябва да се подчинява, но също така и на командите и на нервната и на ендокринната система. И така изпълнява своите задачи здрав и млад орган. Това е идеала, това ни трябва, това е което трябва на организма. За черния дроб това е изпълнение на храносмилателните функции и адекватност на регулаторно поведение и самовъзстановяване на приспособяването към неблагоприятните въздействия от външна среда. По същия начин може да се опише функцията и на останалите и на другите органи в организма. Но ние няма да се спираме конкретно на всеки един. По същия начин може да се опише функцията и на останалите и на другите органи в организма. Но ние няма да се спираме конкретно на всеки един. В черния дроб се намират нервни клетки и лимфоидната тъкан и хепатоцитите, като чернодробни клетки и кръвоносните съдове и съединителната тъкан. Всичко това заедно взето се казва и се нарича орган. Да речем, че лекар иска да възстанови угнетение, повредения черен дроб, неговите загубени функции в качество на храносмилателна жлеза, неговите репаративни потенциал и иска да върне всичко това, което е загубено в този орган. Да, той може да го направи. Например, след остър хепатит. Как може да го направи? Изследователите са намерили изключително просто и гениално решение. Няма нужда да се търсят едни или повече регулаторни пептиди, а е необходимо да се намери целият техен комплекс, необходим за всеки орган по-отделно. А комбинацията от тези регулаторни пептиди се намира в здравия орган. Не е необходимо да се изобретява. Не е необходимо да се подбират по-отделно регулаторни импулси и така нататък. Концепцията е проста, затова идеологията на цитомидите изглежда много проста и примитивна. Вземаме здрав орган, извличаме от него регулаторни пептиди и получаваме необходимите за дадения орган набор от специфични за органите регулатори на генома на клетките, които са вградени в клетките на този орган. Получаваме всичко необходимо, цялата информация от здравия орган, какво трябва да съдържа, като микроелементи, макроелементи, витамини, минерали и цялата информация как да изглежда здрав орган. Това е проста работа.
Но израза просто стои, зад израза просто стои много работа. Не само защото това е технически много трудно да се извлече нужния комплекс, но и защото не трябва да се допускат и грешки, да се получи пренос и на най-малките отрицателно биологични активност на организма от самото животно. И така, че за решението на тези и други съпътващи задачи е било загубено много време, много работа, много труд е проведена през всички тия години, докато се усъвършенстват нещата и се намери технология за работата и за извличането на тези ензими, на тези пептиди от самите органи. В резултат на тази работа е била получена серия от препарати, които са получили наименованието си цитамидини. Те се произвеждат под формата на ампули и се предлагат интравенозно или интрамускулно. Така, значи продължаваме по-нататък с историята как е било създадено. Със следваща стъпка са били разработени вече цитамините. Те са лесни за използване, тъй като са произведени от в капсулирана или в таблетирана форма, във вид на хапчета или на таблетки или на капсули. Принципът на работа е същия, макар че са малко по-специфична функция от регулаторните пептиди, като цитамидините. Имат малко по-специфична функция. В момента, разбира се, разработчиците на тези лекарства правят нови стъпки, които представляват логично продължение на цялата тази идеология в по-усъвършенстване и така нататък. Какво на практика могат да дадат цитамините при конкретни заболявания? Какво място заемат в йерархията на методите на лечение? Това е въпрос, който си задаваме и ще отговорим. Какво е това ново лекарство ли е? Какво е това ново лекарство ли е? Или е просто помощ в лечението или допълнително лечение? Това са все въпроси, които си задаваме, разбира се, и ще намерим отговор на тях. Факт е и има доказателства, че цитамините понякога са единственият начин за излизане от ситуацията и са водещи средства в лечението. Но понякога те заемат и второстепенна позиция. Например, остър апендицит. След отстраняването му пациента ще бъде здрав след няколко дни. Но ние искаме да бъдем сигурни, че при него няма да се допуснат такива сраствания, няма да има белези, няма да има усложнения. И тук, разбира се, следва да се използват цитамините. Но те ще бъдат ли решаващо значение при лечението на основното заболяване? Не, разбира се. Ние примахваме възпаление апендиксит, възпаление няма, излекували сме човека, а тук цитамините в случая не са основните. Те са второстепенните. Потенциалът на цитамините и обхвата на приложението им е много голям. Той е толкова значителен при лечение на всяко заболяване, до толкова, че може да се възстанови всеки орган в организма като цяло, по-отделно, при едно или при друго заболяване. При най-различни заболявания. Така, да разгледаме цитамините и препоръките за тяхното използване на базата на практиката, която имат учените, които са провели в Русия, лекарите, професори и специалисти в това направление, които работят и лекуват именно с пептидни биорегулатори цитамини. Първите пептидни биорегулатори са препарати, произведени от тимусната жлеза и епифизата. Това са първите препарати, които са създали. Това се случва в момент,
когато се е започнал особен интерес в имунологията и интерес към епифизната жлеза. Тази жлеза изпълнява в организма макрофункция, като биологичен часовник в организма е тя. Тя отделя хормона мелатонин, който се произвежда при залез на границата между деня и нощта, когато човек вече има желание да си почива, когато има човек вече желание да ляга, да поспи. Нашия прародител е живял по този начин, така живеем и ние. През нощта той си е лягал и си почива, следващия ден тръгва да работи и именно този биологичен часовник се регулира от епифизната жлеза. По този начин епифизната жлеза командва денонощието. Но в човека има и редица други цикли. Например, репродуктивната възраст при жените има и месечен цикъл. Времето на стареене, това е също работа на вътрешния ни часовник. През 40-50-те години са смятали, че епифизната жлеза, с изключение на ритъма на съня и бодърстването, нищо друго не дава на организма ни. Но когато са се заели с имунологията, са осъзнали, че с възрастта имунната система угасва и спада нашия имунитет. Изяснило се е, че в един възрастен човек епифизната жлеза произвежда много по-малко мелатонин, отколкото при младите хора. То ясно се потвърждава и от рентгенограми, които са правени. При стареене епифизата калцифицира и по рентгеновата снимка това се вижда и показва именно това, този процес. И можем да видим и да изчислим биологичната възраст на човека, именно по този начин. Били са проведени серия от експерименти с тази жлеза и са установили, че ако на младо животно присадят епифиза от старо животно, то започва бързо и катастрофически да старее. Атрофира се неговия тимус, имунната система и, както казваме, животното започва катастрофически да старее. Оказало се, че съществува тясна връзка между епифизната жлеза и имунната система. Това е вече доказателство. Скоро става ясно, че има взаимодействие на епифизната жлеза и с други ендокринни жлези. Особено с щитовидната жлеза има тясна връзка, с надбъбречните жлези, хипофизната жлеза и така нататък. В резултат е възникнала нова идея за възможността на въздействие работата на целия организъм чрез нормализиране функциите именно на епифизната жлеза. И тази задача се изпълнява с помощта на продукта епифамин. Създаден е този продукт именно за това. Експерименталните данни потвърждават, че приемането на епифамин увеличава производството на мелатонин в рамките на 2-3 месеца с около 25-40%. Това означава подмладяване на човешкия организъм в рамките на 12-17 години. Забележете. По този начин, дори и във възрастния организъм се увеличава мелатонина и се увеличава функционалната активност на тимуса на имунната система. Разбира се, има определен предел. Не е възможно всичко да върнем времето назад, както се каза. При много стар организъм такова подмладяване е трудно, защото един вид тимуса не е активен, функцията на тимуса, но в повечето случаи динамиката е била положителна. Въпреки всичко, възстановява се имунната система и човек се чувства много по-добре.
Затова епифамин на първо място забавя процеса на стареене, осигурява баланс на хормоните в организма. Това е една от функциите. Това е в действителност, увеличава се активността на защитните механизми на човека, предимно лимфоцитната връзка, тимуса и тимозависимите части на имунната система. Това увеличава антивирусния, противораковия и частично даже и антибактериалния имунитет. Активирането на ендокринната система, това е процес, който се отразява и влияе на целия организъм. Така че ние активираме именно ендокринната система. Следващия продукт, който е произведен, е тимусамин. Тоест регулаторни пептиди, изречени от тимусната тъкан, от тимусната жлеза. Тимусната жлеза е централният орган на имунната система, която произвежда Т-лимфоцити. В някои от периферните лимфни възли се произвеждат така наречените и Б-лимфоцити, помагащи за производство на имуноглобулин. Има редица причини, заради които имунната система губи контрол, което води до автоимунни заболявания, когато имунната система проявява агресия срещу собствения ни организъм. Това са, например, при ревматоиден артрит, склеродерма, лупус и много други. Това са все прояви на автоимунни заболявания. Имунната система става много активна, тя произвежда имуноглобулини срещу собствените си тъкани и така атакува собствената система. В здрав организъм специални вещества, Т-супресори, потискат прекомерната активност на имунната система. Но в случая на автоимунните супресори са слаби. Но в случая тук, когато става дума за автоимунни заболявания, тези автоимунни супресори са слаби и не могат да я спрат, не могат да я контролират. И тя атакува собствения ни организъм. Използването на тимусамин, това е и възстановяване на имунитета, но и спиране на способност на излишните сили на имунната система. Тоест, регулация на имунната система в пълния смисъл на думата. Именно тимусамин ще помогне да се регулират тези автоимунни процеси. Ще помогне на Т-супресорите да ударят малко по имунната система и да кажат: чакай, това са наши клетки, не ги атакувайте. Тимусамин и епифамин са били модели, които са залегнали в основата на цялата идеология на цитамините. Те са били много дълго време разработвани и много дълго време изследвани и са доведени до съвършенство, което гарантира тяхната безопасност и дългосрочна активност. А когато вече технологията е била освоена и всичко е било усъвършенствано, става вече възможно да се произвеждат и други пептидни биорегулатори от други тъкани и органи. По степен на работа и на приложение следва да разглеждаме цитамини, които регулират работата на сърдечно-съдовата система. Това са следващите продукти, които са били разработени. Например, в случая това са корамин и вазаламин. Няколко думи, така ще се спрем сега общо за самите продукти, а после по-нататък ще ги разгледаме като всеки един по-отделно. Корамин съдържа регулаторни пептиди, получени от всички тъкани на сърцето. Препаратът е създаден да регулира метаболизма на сърцето. Факт е, че при нарушение на кръвоснабдяването на сърдечния мускул страдат не само съдовите на сърцето, но самата мускулна тъкан. И има много кардиопатии, състояния при които се нарушава функцията на сърдечния мускул. Те могат да се развиват в резултат, например, на дълго исхемическо заболяване, когато сърцето е постоянно в състояние на хипоксия, депресия или поради токсични въздействия, хронична хипертония, претоварване, стрес, алкохолизъм и така нататък.
Корамин позволява на сърцето много по-лесно да се адаптира към липсата на кислород и значително по-лесно да пренася хипоксия. Сърдечната болка възниква при липса на енергия в клетките на сърцето, за което е необходимо производството на кислород. Но още е нужно и система за акумулиране на енергията, която изгаря глюкозата, масните киселини и доставя кислород, който е източника на енергия. Именно корамин активира обмяната на веществата в тъканите на сърцето, позволява на клетката да се адаптира и по-лесно да пренася хипоксия. И това означава избягване на опасността от инфаркт на миокарда. Атеросклеротична плака корамин не може да премахне, но може да предотврати смъртта на сърдечния мускул при негов участък. Значи, виждате какво може да направи. И тук в комбинация вазаламин, сега ще кажем няколко думи за вазаламин, съдържа регулаторни пептиди от стените на кръвоносните съдове при болести като атеросклероза, заболяване на периферните и малките кръвоносни съдове, разширени рейми, тромбофлебит и така нататък. Всички те по един или друг начин са свързани с поражение на вътрешната повърхност на съдовия ендотел. Ендотелът трябва да е напълно непокътнат. Неговите клетки се делят през цялото време. Заменят се, размножават се в процес на хемодинамиката. На нормален ендотел не може да се образуват плаки. Не може да се хване метастази. И обратното, тези неприятни явления, включително атеросклероза, започват именно когато има механично повреждане на ендотела. Затова е много важно ендотела да е здрав. Вазаламин влияе върху скоростта на деление на ендотелните клетки, регенерация на тъканите, тяхното възстановяване и оздравяване. По този начин той предотвратява атеросклерозата, деградация на съдовата стена и появата на варикози, хипоксия, отоци и така нататък. Затова вазаламин е комплексно възстановяване на съдовете, включително влакнестата структура, която определя механичната якост на самите съдове. Той допринася за синтеза на нови влакнести структури, ако по някаква причина има фибриноидно подуване в тази мрежа от влакна, както и помага и също така и за възстановяване на ендотелната подплата. Това е един цял комплекс от мероприятия по ремонта и възстановяването на съдовата стена, с които вазаламин се занимава и прави. При ретинопатия, поражение на микросъдовете и на ретината, които са най-честите усложнения, предизвикани от диабет или атеросклероза, тук вазаламин е незаменим. При диабет той буквално позволява на човек за 2 месеца да смени очилата си с тези, които е носил преди 5 години. Това означава, че става много активно подмладяване на капилярната мрежа, възстановяване на микроциркулярния канал и възстановяване на цялата кръвоносна система и съдова система. Това е много важно, особено при трофични нарушения. Трофичната язва се развива не само заради това, че по магистралните съдови кръвта преминава лошо, но и в следствие на това, че по цялата площ е нарушено микросъдовото русло. Става просто умиране на клетките и дълбоко разрушаване на тъканта. Няма кислород, няма никакви хранителни вещества, натрупват се токсични метаболити, транспортна система напълно е нарушена, клетките се задъхват и умират от глад и от собствените си токсини. И виждаме какви проблеми могат да настъпат след всичко това нещо. И тук вазаламин и само той е отличен инструмент за възстановяване на клетките и възстановяване на съдовата система.
Следващия продукт, който са разработили, това е бронхаламин. Бронхаламин съдържа регулаторни пептиди на бронхите, трахеята и бронхиалната лигавица. В дихателните органи има свой защитен механизъм, много мощен, от няколко вещества, които имат бактерицидни свойства, като интерферон и марцетелна епител, която е в състояние да изблъска бактериите и прахта от трахеята и бронхите. Защото може да си представим колко въздух, какъв лош въздух влиза в нашия организъм и ако това няма това свойство, нашите бронхи, то докъде можем да стигнем? Белите дробове на здрави хора, въпреки замърсяването, въздуха попада достатъчно пречистен. Тази защита се осигурява от бронхиалната лигавица и трахеята. Но ако човек е претърпял серия от респираторни или неспецифични заболявания на белите дробове, пневмония, остър бронхит и така нататък, то това причинява тежък удар върху лигавицата, изменя нейните свойства и потиска защитните й механизми. Човек става все по-податлив и на повторни респираторни заболявания. И това особено се отнася при децата. Проблемът, разбира се, се намира в имунната система, но не по-малко важни са измененията и свойствата на бронхопулмоналното дърво и лигавицата. И именно бронхоламин регулира и нормализира тези свойства. Първо, той намалява пропускливостта на лигавицата, като по този начин намалява оттока. На второ място, и много важно, намалява склонността към спазми. Тъй като пептидните биорегулатори, намиращи се в бронхоламин, са способни ефективно да възстановят синтеза на нови рецептори, неизменени, неблокирани от изхвърлянето на хистамин, настъпили по време на агресията на всякакви инфекции, алергени и така нататък. При възстановяване на нормалния тонус и бронхите и трахеята. Така бронхоламин намалява спазъма на кръвоносните съдове, възстановява ги, разблокира клетъчните рецептори. Въпреки това той не ликвидира етиологичната причина, но намалява хиперактивността и бронхиалната свръхчувствителност, което е изключително важно. И накрая можем да кажем, бронхоламин спомага за освобождаването на редица бактериостатични вещества, унищожаващи бактерии, които попадат в бронхите и активират функцията на марцетиалната епител. Затова действието на бронхоламин следва да се разглежда като работа и с бронхиалната лигавица, както и с възвръщането на активните, нормалните и естествените свойства на бронхиалното дърво. Разбира се, при много изоставени заболявания на дихателните пътища, като хронични бронхити, се изискват дълбоки и дългосрочни усилия, но във всички случаи бронхоламин ще помогне на организма и организма сам ще решава по-нататък своите проблеми и ще се възстановява. Следващия продукт, тирамин, съдържа регулаторни пептиди от функцията на щитовидната жлеза. С приемането му на първо място по-активно се отделят специфични форми на хормоните на щитовидната жлеза. Факт е, че често с кистозни изменения на щитовидната жлеза се натрупват хормони без да попадат в кръвта. И тук тирамин позволява на жлезата да се причисти, да се прочисти. Допълнително тирамин помага по-ефективно на щитовидната жлеза да усвоява йод.
И следващото, което тирамин прави, е активира функцията на самите клетки на щитовидната жлеза. Потреблението на глюкоза, кислород и последствие увеличава синтеза на хормоните. Заболяването на щитовидната жлеза са много, те са различни и тяхното възстановяване не е толкова лесно и просто, но важното е да се отбележи, че тирамин спомага за регулиране на хормоните и подобряване на жлезистата тъкан, така че е незаменим в това отношение. Следващите продукти, които са произведени, това са вентрамин, гепатамин и панкрамин. Препарати за стомашно-чревния тракт. Вентрамин, това са регулаторни пептиди за лигавицата на стомаха и дванадесетопръстника. Употребяват се при дълбоки нарушавания на храносмилането, обмяната на желязо, йод и така нататък. Също служи и за нормализиране на ензимната активност на лигавицата, защото хиперфункцията или хипофункцията са еднакво вредни. Затова при нарушение на лигавицата, вентрамин активира репарационните процеси. Незаменим е в това отношение. Работи много ефективно при атрофия, когато участъци на лигавицата са силно поразени. Такова положение обикновено се предшества от образуването на трофични язви. Същото нещо се случва и с лигавицата, когато гънките са сплескани, клетките са неработоспособни. През такива участъци много лесно могат да проникнат макромолекулни вещества, които в нормално работещ стомашно-чревен тракт трябва да бъдат унищожени. Те влизат в кръвта, в резултат на което възникват алергии, имунизация на организма и много друго, което е нежелателно за стомашно-чревния тракт и за лигавицата на стомаха. Но ако дадете на организма си градивните елементи, аминокиселини, минерали, макроелементи, есенциални масни киселини, т.е. вентрамин, то той ще сложи ред във вашия стомах. Гепатамин, това са регулаторни пептиди за черния дроб. Този препарат има много мощни защитни свойства, когато чернодробните клетки са повредени, например, поради остър вирусен хепатит. Налице е така нареченият трансферантен тест в отношение на два ензима, които се намират в клетките на черния дроб и не трябва никога да излизат навън. При здрав човек клетките частично умират и се заместват с нови. И малко количество от тези ензими се намират в кръвта. Но ако клетките започнат да умират сериозно, количеството на тези ензими в кръвта вече става по-голямо, по-високо от нормалното, понякога с стотици пъти и започват проблемите. Гепатамин помага за драстично намаляване на количеството на тези ензими в кръвта. С други думи, клетките придобиват свойства, които им позволяват да издържат на агресията. Същото може да се каже и за проникването и на вируси в кръвта от черния дроб. Имайте предвид, че гепатамин не убива вирусите. Те могат да се унищожат от лимфоидната тъкан. Не самите вируси, а клетките са заразени с тях. Факт е обаче, че самите клетки на черния дроб се нормализират по-лесно и по-бързо и по-леко прекарват инфекции, не умират и се възстановяват. Това е гепатамин, което е много, много важно. Другото важно качество на гепатамин е, че активира репарационните процеси, т.е. възстановяване. След приемането на гепатамин става много бързи възстановителни процеси. Черният дроб в 2-2,5 пъти по-бързо възстановява своята функция.
контрол на ензимната активност, както и ултразвук, показва, че черният дроб много добре реагира при приемането на този пептид. Това са доказани, потвърдени данни, което е проверено. Ето тук можем вече да видим фармакокинетиката на цитамините, като как става това нещо нагледно, за което казахме преди малко. Виждаме тук цитамини, регулаторни пептиди, чрез рецептора в клетката, ДНК ядрото попадат, тъй като молекулното тегло е малко, молекулата е малка, прониква в клетката, след това става активация фактора на транскрипция, активира се вътре клетъчния синтез на белтъчините, започва едно тъканно специфични белтъци за движение, което в крайна сметка какво става? Удължаване цикъл на живот на клетката, нормализира се нейната работа и като следствие се нормализират функциите на органите и тъканите. Като цяло организма, така да се каже, защото това са органи, тъкани, системи, които се регулират, удължава се техният цикъл на живот. Правилна работа. Получават именно точно това, което им е необходимо. Именно тази информация получават. От здравото теле, от пептидите, от здравото теле, тази информация отива точно в нас. Ето го тук също виждаме фармакокинетиката на цитамините. Виждаме повредена клетка, какво представлява тук в ляво. Се вижда една частичка, която е разрушена. Попадайки пептида, който отново повтаряме е конкретен за този орган, той си намира мястото, възстановява се клетката и в крайна сметка се получава здрава клетка. Клетката започва да работи нормално, започва правилен синтез на белтъчините в клетката, която води до правилна работа и на всички останали системи, които зависят от тая клетка. Следващото нещо, което трябва да отбележим е, че цитамините нормализират обмяната на веществата на клетъчно ниво. Помагат на клетките да работят в такъв режим, в който за тях е бил запрограмиран от природата, в който програма от природата е запрограмирано. Като по този начин те възстановяват функцията и функционалната активност на износените и на повредените органи и тъкани. И в крайна сметка, какво ще се получи? В крайна сметка, при ползване на цитамините се повишава съпротивляемостта на организма към въздействието на фактори от външна среда, което в крайна сметка снижава риска от възникване и от обостряне на заболяване. И най-важното, което трябва да споменем тук е, че те способстват за забавяне на стареенето и достигане до активно дълголетие. Това е много важно, тъй като ние караме клетката да работи нормално, тя получава своя синтичен, своите белтъчини, необходими за нея, работи нормално, работи правилно, не старее, което в крайна сметка води до забавяне на стареенето. Значи ние не казваме, че
ще върнем времето назад и ще станем млади на 20 години, но учените от Института по биорегулация и геронтология са доказали и доказват, че с приемането на цитамините се забавя стареенето. Забавя се стареенето на клетките и организма да работи нормално дълго време. И този резерв, за който говорихме 30-45 години, който ние не използваме, поради казахме факторите лошите, ние имаме възможността да го използваме. Тия 30-45 години. Така че те ги има заложени в нас, в нашия организъм, в нашите клетки. Ние просто трябва да си дадем сметка, искаме ли да го използваме този резерв от 30-45 години. Ако го искаме да го използваме, трябва, разбира се, да водим здравословен начин на живот. Това, че ще ползваме цитамините и те ще ни помогнат за това нещо, това да, но ние не трябва да забравяме, че въпреки цитамините, които ще ползваме, ние трябва да водим и правилен начин на живот, здравословен начин на живот. Само с приемането на цитамини и с пушене, пиене и както казахме, лошите фактори, лоша храна, вода и така нататък, най-вероятно няма да се получи. Затова това е един комплекс от приемане на цитамини и водене на правилен начин на живот. Ефекта от приемане на цитамините. Какво ще се получи, когато приемаме цитамини? Първо, осигуряваме нормално функциониране на органите и системите в нашия организъм. Предотвратяват се заболявания и усложнения след тези заболявания. Активиране на процесите при реабилитация и бързо възстановяване след заболявания, травми и операции. Много важно нещо. Укрепване устойчивостта на организма при неблагоприятни фактори, като околна среда, климатични фактори, професионални фактори, стрес и така нататък. Поддържане на висока работоспособност при свръхнатоварване, като в спорт, туризъм, катерене и стрес също така. Поддържат организма при непълноценно хранене и при диети, в това число и тези диети, които са с цел за намаляване на теглото. Някои, знаете, много жени използват такива диети за отслабване, така да се каже. Така че цитамините поддържат оптимално организма здрав в това отношение, за да не се стават аномалии след такива диети за отслабване. Пептидните биорегулатори, цитамини, въздействат на организма последните няколко направления. Казахме, подмладяват клетките на организма, увеличават устойчивостта на клетките към кислороден глад. Много важен фактор. Увеличават резистентността на клетките към токсини и други вредни вещества. Оптимизират тъканния метаболизъм. Оптимизират усвояването на хранителните вещества в тъканите и освобождаването от разграждането.
на тия вещества. Оптимизират функционална активност на клетките и клетъчната обмяна на веществата. Оптимизират процесите на възстановяване на всички тъкани в организма. Освен това, не само забавят стареенето, но и възстановяват излезлите от строя функции на организма, тъй като всички ние сме постоянно изложени на отрицателни влияния, както и на неговите фактори на околната среда. Така че това са много важни неща, които те могат да правят. Основното специфическо въздействие на регулаторните пептиди е митозата и озряването на клетките на различни тъкани. Пептидните биорегулатори цитамини директно регулират съотношението на размножаване, зреене, работните и рециклируемите клетки, т.е. осигуряват оптимален темп на подмяната на старите клетки с нови. Освен това, те повишават устойчивостта на клетките и снижават темповете на програмираната клетъчна смърт, както и нормалното състояние на организма, така и по време на заболяване, което се дължи благодарение на активиране на неспецифическите защитни и регенеративни вътреклетъчни механизми. Именно благодарение на въздействието на фундаменталното ниво, цитамините са ефективни при толкова широк и голям спектър на заболяване. Именно поради тази причина те са ефективни. Късите регулаторни пептиди, в случая цитамините, са различни от всички съвременни лекарства. Всичко, което сега се предлага на пазара, го знаем. Това е химия, биохимия, а цитамините от своя страна не действат по химичен път. Те носят информацията, съдържаща се в аминокиселините, които се формират. Още едно положително свойство на пептидните биорегулатори цитамини е, че те имат антиоксидантно действие, което също не е маловажно. Освен това, цитамините са в състояние да определят посоката на диференциране на стволовите клетки. Също много важен момент. По този начин те активират резервния потенциал на всяка тъкан и я възстановяват дори и при много тежки повреждания. Цитамините при терапия и профилактика на организма. Тук виждаме една схемичка. Какво и как трябва да се използва, при какви случаи. Необходимост от приемане на цитамините. Това са при хронични заболявания, ремисии и при възстановяване след заболяване, възстановителен период. И в случай поддържане на здравето и предотвратяване на преждевременното стареене. Значи в случая можем да ги използваме при хронични заболявания и след ремисии при възстановителни периоди или преди да сме се разболели, за да поддържаме здравето и да предотвратим всички преждевременни заболявания и, така да се каже, и преждевременното стареене. Също така казахме, при профилактика, при обострено заболяване, при активация и възстановяване след обостряне на дадено заболяване. Също така, при профилактика на заболявания, в това число и възрастни изменения, в спорта, в фитнеса, при повишение на натоварване, при стрес. Така че един общ голям спектър, където може да бъдат използвани както за лечение, така и за профилактика на много заболявания.
Предназначение на цитамините, вече говорихме много за това нещо, но пак обобщаваме. Това е за хора в средна и напреднала възраст. Но също така те могат да бъдат използвани и от млади хора, тъй като знаем, че когато организма вече започва да не работи както трябва, лекарите съветват да се прилага предвидените регулатори още от 25-30 годишна възраст. Това значително ще забави процесите на стареене като цяло и ще направи едно поддържане на организма в здравословно състояние. Тъй като сами знаем, че след 28 годишна възраст, а често и след 35 години вече, започва да се става забавяне и намаляване способността на организъм към саморегулация, което нарушава функциите на органите и системите. Какво в крайна сметка правят цитамините? Цитамините по естествен начин нормализират и възстановяват действията на органите и системите, които ги прави изключително необходими с цел предотвратяване на възрастни заболявания и нарушаване на работата на органите, и най-важното нещо е увеличават активния период на живота и достигане на дълголетието, за което говорихме, което ни е заложено от природата 110-120 години. Преимущества на цитамините. Натурални пептиди, които лесно се интегрират в метаболизма на клетките и на болния орган и организъм. Нормализират работата на органите и системите на клетъчно ниво, не ги заменят в големи количества субстрати, ензими или други средства. Висока органотропност. Точно и правилно действат на органа или системата. Съдържат микроелементи и витамини в физиологическа концентрация, оптимални за органите и системите. Не оказват никакви странични действия. Пуснати са на пазара повече от 12 милиона продукта цитамини, които досега нито един човек не се е оплакал. Нито едно оплакване. Така че нямат никакви странични действия. Напротив. Не съдържат никакви консерванти, бои и ароматизатори. Съвместими са с всички хранителни и лекарствени вещества. Няма никакъв проблем в това отношение. И едно от важните, също така немаловажни неща е, че тяхната ефективност е потвърдена вече повече от 10 годишен опит.